Първо е ножът, който използваме. Това е нашият главен герой, устойчивата на пробуждане бложка. Ще използваме ножовете на свой ред, за да атакуваме с нормална сила. До момента няма нанесени щети. Сега увеличаваме силата и започваме разязващата атака. Съборът започва атаката. Сега проверяваме състоянието след атаката. Ловният нож разряза част от защитния слой. Но задната част на плочата за пробуждане все още е непокътната. Сега използваме цвеления нож и за още един кръг от тестове с насилие. Без проникване. Ловният нож отново в действие. Все още няма проникване. Въпреки че нарязването е проникнало в част от защитния слой. Очевидно останащият защитен слой е все още стабилен.